При концентрация над 0,5 до 0,8 промила отпътна полиция ще вземат книжката за 6 месеца, а глобата ще е в размер на 500 лева. За над 0,8 до 1,2 промила ще отнемат документа за шофиране за една година, а глобата нараства двойно – 1000 лева. При повторно нарушение книжката се отнема за 1 до 3 години и се налага глоба от 1000 до 2000 лева. За предоставяне на моторно превозно средство на лице, което не притежава съответното свидетелство за управление, употребило е алкохол и или наркотични вещества или техни аналози, глобата е от 100 до 300 лева. При превишаване на скоростта в населени места с над 50 км в час, глобата е 700 лева. За всеки следващи 5 км надвишаващи над 50, глобата се увеличава с 50 лева, 3 месеца без книжка и отнемане на 16 точки. При паркиране на място за инвалиди, без водачът да има това право, глобата е 200 лева. Ако спрем колата си в паркове, градини, детски площадки, площи, предназначени само за пешеходци и на тротуари, глобата е от 50 до 200 лева. За неправилно паркиране е 20 лева. Лек автомобил без винетка ще бъде глобяван с 300 лева. Превозно средство за превоз на пътници с 8 места без мястото на водача с 600 лева. Превозно средство предназначено за превоз на пътници с повече от 8 места за сядане, камиони с допустима максимална маса 12 или повече тона с 1500 лева. Камион с 2 и повече оси с технически допустима максимална маса 12 или повече тона 3000 лева. За използване на мобилен телефон по време на управление на превозно средство, глобата е 50 лева и отнемане на 6 контролни точки.